Пропада участък от улица Лозен планина в Русе. Мястото се намира зад блок Колос, точно до подхода за паркинга. Според хората, които живеят в района, дупката се отворила преди няколко месеца и ставала все по-голяма. Шофьорите, които са попадали в нея с колите си, са е запълнили с клонки и боклуци, за да намалят вероятността да стане някой инцидент. Виждал съм дупката, отвратително е то, просто не се търпи, обаче никой нищо не прави въпроса и слагаме клони, вътре се вижда. Отдавна ли? Ми да. Вече 3-4 месеца. Доста е опасно, аз няколко пъти лично съм влизал с колата там и трябва да правя окачване. Колко струва едно окачване? Ами при мен е доста, около 7-800 лева. Имам 8 алуминиеви носача, с кормилни на крайници, биолетки. Много неща му зачупят по една кола. Дори децата, като тичат, не съм виждал някой да се спъва вътре. Ако ние види някой, може някой колело, джанта да се укриви, пред шенкели, болтови, всичко му да се скъса. Тя дълбока дупка, тя сигурно не знам колко е. Според хората, при всички положения, дупката първо трябва да се обезопаси и след това да се разкопае, за да се види каква е причината за пропадането. Да се закърпи, да се изкърти там и да се види какво е, може да е от канала нещо да пропада, да тече вода отдолу и да прави и оттам да пропада. Трябва да се разкопае там. Ако не се оправи сега на пролет, че стане, може и някой да влезе с половината кола предница в дупката. Русенци отдавна качили снимки на пропадането в социалните мрежи и чакат реакция от институциите. Много се радвам, че е забелязана и от вас. Надявам се по-скоро да се вземат мерки, наистина да се оправи. Хората се надяват скоро пропадането да бъде оправено, преди да са зачестили случаите на належащи ремонти по автомобилите им.